Презентацията на Иво Инджев за книгата му Сан-Стефанския мирен договор, когато България реално става държава. Много хора казаха полиция да се извика. Аз имам само един въпрос към него, но изчаквам просто хората да мъкнат, на който въпрос той няма как да ми отговори. Браво! Браво! Айде тишина, сега да чуем как ще го обясни. Вие поискате, че ще променете историята. Кажете ми. Моля ви се, имаше въпрос към господина, нека да отговори. Господин Инджев, моля ви, отговорете на въпроса на господина. Моля за тишина! Господина да отговори на въпроса на господина. Тук сме на конференция. Това, което ви дадох и да коментираме тук. Не работи, как да чета? България си към избрал Господине, моля, дайте микрофона да отговори господина дали е историк. Моля? То няма, не е историк. Не е историк. То няма понятие от история. Господа, моля, той на нито един въпрос не може да отговори. Млъкнете, за да видим, че не може да отговори. На нито един въпрос. Да викате, така ли? Това възпитано ли е? Значи, мероприятието и на него, както и на нас. Нека да отговори на един въпрос от публиката. На един единствен. Защо да не отговаря? Значи всеки трябва да отговаря за това, което пише. Господин Инджев, моля за един въпрос, съвсем учтиво. Как ще коментирате освобождението на България от турско робство след този договор? След този договор как ще коментирате освобождението на България? Ето, ние сме свободни. Аз мога да се нареча свободен българин. Не сте арестуван, моля ви се. Просто публиката живее в демокрация и всеки желая да вика. Както знаете, в демокрацията, който най-силно вика, той се чува. Викайте както аз викам и се чувам. Космоса Христо Гечев, скулптор и художник. Познаваме се с вас от София.
Моля, коментирайте. Това е втори въпрос. Моля, изчакайте моя въпрос. Аз си! Моя глас е без пари тука! Коментирайте, моля! И ви също коментирайте... На господина въпроса историк ли сте? Господин Инджев! Господин Инджев, как ще коментирате, че с руснаците говорим един и същ език? Имаме една и съща вяра и една и съща кръв. Как ще го коментирате? Моля, американско е проучването. Искате ли? Гогола би ли извадила с ДНК-то? Да, ДНК-то е една и съща кръв. Някакъв спор, американско е проучването. На Съединените американски щати във Вашингтон. Как ще го коментирате, че с руснаците сме един народ? С чехите сме един народ. С сърбите сме един народ. Как ще го коментирате? Не, прав ми е удобно. Прав ми е много удобно да бъда. Винаги. Коментирайте, ако обичате. Няма да отговаря при такава обстановка. Демократична обстановката. Всеки има право на глас от 200 човека. Колко плащат да продаваш родината в днешно време? Колко ви плащат да продавате родината? На един въпрос отговорете. Нас не интересува. Много добре знам, има го на документи. Не, това го знаем много добре. Вие сте модератор или сте там? Абе, вие модератор ли сте? Кой ви сложи там вас? Модератор ли си? Модератор тук на конференцията ли си? Какъв точно? Ами не, аз питам, аз си върша работата. Не си като мене. Защото са нещо във вас ли сме? Все едно сме във вас сме, човек. Това е обществена сграда. Ние не сме във вас. Обществена сграда. Тази сграда е на господина, колкото и на вас и на мен. Ние сме я строили и нашите бащи. Викайте колкото господина, моля. Това е демократично. Това е демократично. Да, благодаря, значи съм най-прав. Благодаря. Абсолютно публично място е, да. Ето, той господина си защитава теорията. Аз също. Защитете вашата. Аз се защитавам с документи. И не гласувайте за Възраждане. Имате микрофон. Моля, кажете си думата. Ето има рекламата. Вижте, вие докторка ли сте? Така ли? Психиатър ли сте? Добре, хубаво. Попитах просто, не че ме интересува, че сте психиатър. Просто е така, питам за информация. Вижте, живея в демокрация и ще викам където си искам. Разбирате? Не се. Ето, той отговаря господин. А неговото възпитание какво е? Я ми отговори пич. Нали само на умните и красиви? Ми да, разбира се. Не, вие е срам. Вие умен и красив сте. А дали съм? Много ме моля. Много ме моля.
Ето господина да отговори. С брада и шмериха. Само ми... Ами мъжете ходим с брада. Да, и долу не се бръсне. Що бе, излагах ли? Доброто възпитание държи да не се лъжи. Аз се изложи. Може да съм изложил, ама май не съм аз. То дет си изложил его господин. Абе, пич, с Русия сме един народ. Какво съм се изложил? Излагах Си ли? един народ с Русия. Абе, ти не си нормален, ти не си българин. Да Ма не бе, човек, аз не съм... ти не си българин. Аз съм българин, бе. Като си българин, що се кара с мене? Карай се с господина, той накара Аз ти правя забележка, че Що ми се прави възпитано, забележка? бе. И аз ти правя забележка, ще ми прави забележка. Кой си ще ми прави забележка? Нещо противозаконно направих ли? Няма да видим нито един въпрос, тъй като господина не желае да говори. Защото няма как да отговори. Хубава вечер, приятели. Космос, художник и скулптор.